Следващото нещо, на което искаме да се спрем и е важно, това е референдума за задължителното гласуване. Знаете, че Политическа партия ГЕРБ винаги сме устоявали, и то последователно, идеята за въвеждането на задължителното гласуване. Само ние единствено подкрепихме подписката на президента и на инициативния комитет с трите въпроса: задължително гласуване, електронно гласуване, мажоритарния вод. А трите други партии, БСП, ДПС и Атака, категорично се противопоставиха тогава на предложението на президента Росен Плевнелиев за инициирането и организирането на тази подписка. Как ви се струва днешния призъв на Сергей Станишев, който го избълва за задължително гласуване? Не е ли това уникален популизъм? Не е ли това наглост? С какви очи ще излезе той и ще каже: искаме задължително гласуване? И то искам русенци и жителите на Русенска област много ясно и категорично да разберат, че за референдума, който искат да вкарат в парламента, трите въпроса ги преформулират като искат да отпадне електронното гласуване и мажоритарния вод и задължителното гласуване да бъде само за гражданите, които живеят в България. А останалите, които живеят в чужбина, те нямат, те както искат да си гласуват. Така че позицията на Политическа партия ГЕРБ във връзка с гласуването, това е паралелно с предсрочните парламентарни избори да бъде и да се проведе референдума за задължително гласуване, т.е. две в едно. Всичко може да стане още в началото на това Народно събрание, когато се постави и темата за задължително гласуване. Можеше да се промени Конституцията и сега на тези предсрочни парламентарни избори действително и трите въпроса, които бяха поставени, да бъдат част от този референдум, но пречките, слагането на прът в колелата, подписите, които събрахме, обявиха, че 30 000 подписа имало неверни адреси. Значи имената ЕГН са верни, адресите са неверни. Какво е това? Не е ли пак популизъм и пречка за да забавяме ситуацията? Аз мисля, че в това отношение хората много ясно и категорично, за да съберем близо 600 000 подписа, и след като, там искам да поясня, че след като казаха, че 30 000 подписа са неверни, отново стартира една кратка инициатива, ние събрахме около 50 000 подписа и са внесени за проверка. Така че се надяваме управляващите все още към момента да прогледнат и да вкарат в парламента и трите въпроса, които са поставени от инициативния комитет и от президента. А именно задължително гласуване, електронно гласуване и мажоритарен вод. Защото на българите, които живеят в чужбина, да гласуват по електронно е изключително улеснение за това. Така че това е нашата позиция по отношение на задължителното гласуване. Като информация, тук мога да ви дам, че Русе и Русенска област сме събрали около 25 000 подписа в подкрепа на референдума с трите въпроса на президента и инициативния комитет. Инициативният комитет е начало с професор Близнашки. Да.
имаше интересни събития в парламента. Там на правна комисия и на Обществения съвет към парламента, в който участват казионни НПО-та, се държаха грубо и подигравателно с професор Близнашки, че бил некомпетентен, а човека е преподавател, професор и по конституционно право в Софийския университет, но такава е ситуацията към момента. Това е по отношение на задължителното гласуване. Няколко думи искам да кажа по отношение на това, което се случва с приетия закон за Сметната палата. На мен не ми е ясно защо беше това такова бързане да бъде приет закона за Сметната палата и още повече бързането за назначаване на техните кадри с един 7-годишен мандат. По мнение на специалисти, на експерти, този закон за Сметната палата е изключително порочен и не кореспондира по никакъв начин с законодателните устройства, свързани с работата по Сметната палата в Европейския съюз. Защото никъде няма такова нещо 9 човека да ръководят одита. Действително това е изключително порочно. И не случайно тази Сметна палата се нарича Станишева палата и към момента не работи и не е свършила абсолютно нищо. Затова и ГЕРБ няма представител в това ръководство. Не че са напоканили. По никакъв начин не са напоканили, но самия факт, това действие, това бързане показва и какво е цялостното състояние в държавата. Защото това, което прави Орешарски, това, което прави Станишев и компания, ни водят така много близо до Жан Виденото време. Погледнете как коментарите какви са на хората, които са отвън. Как изглежда България отвън. Че изглежда е разкрачена и нестабилна и между изтока и запада. Аз на 7 и 8 бях на балканска молитвена закуска в Македония, в Скопие. Там имаше много конгресмени, сенатори, много голяма тревога има в тях от случващото се в България. И републиканци и демократи говорят в тази посока. Следите приказките, които се казват от управляващите за Южен поток. В петък на изслушване беше и министър-председателя и министъра на енергетиката Стойнев. На въпросите, които ни се зададоха от нас, има ли подписан договор за Южен поток, отгоре, знаете ли къде беше? Има много неща, които сме подписали. Много хубаво. Той Станишев казваше, че не е подписвал за АЕЦ Белене, а се оказа, че има подписан договор от НЕК. Така че Орешарски в сряда казва, че ще подаде оставка, в петък казва, няма да подам оставка. Във вторник си сипят главата с пепел, така че са провалили доста неща, а в момента казват, че така всичко е, цветя и рози е много добре. Или ще бъде, няма да го бъде, иди ми, дойди ми. Старите хора така са казвали, ви се направете извод такъв начин на поведение, какво означава. Означава, че няма нормално говорещи хора, които да изразяват тревога, загриженост за състоянието на държавата. Защото за една година нищо видимо не се е случило в страната, което да подобри живота на хората. Виждате и международните финансови институции какви мерки предприемат. В тази връзка Светлито давам на думата да